Как омъжих трите щерки. Мене слушайте. Мъжете са като свраките. Видят ли нещо лъскаво, сън не спят, дорде не го приберат в гнездото си. Зато и хубава мома лесно се омъжва. И такива едно време сами не оставаха. Той е, защото и мъжкият такъв е колкото у свраките. Не разбират бурсуците му с бурсуци, че хубавата жена е като Славея. Всеки се радва на песните му, ама и Славеят радост докача, че за него всички порти са отворени. Много живях и знам, че да свъртиш до мичелят не ти трябва, Славей. Ами кокошка. Кокошка и то некъде да е, а на масата. И още, на едни жени им е дадена хубостта, а умът е останал за други. Зато и не до там личната мома прави от мъжа човек и от керемидата стряха. Кокошка може да бъде само умната жена. Сега гледам повечето хубави моми взеха да артисват. Много им идва, сякаш това учение и си мислят, че Господ трябва да им мие ногите и напива водата. Отбират и момуват и отбират, дорде вземат да им паднат зъбите. Не ги коря тях. Млад ли е човек, устата му е по-голяма от такава. Дорде сме моми, не проумяваме, че ако мъжът е умен, имотен и хубав, едни ядове. Ако е глупав, грозен и беден, други ядове. Ама се ядове. Зато и много отбираме. А всичкото е да не те завари градушката на голо поле, а под стряхата. Коря майките им, че се водят по техните халуси и чакат царя да падне от небето и да ги вземе. Мъжете за женене не падат от небето, по земята ходят. Трябва само добре да го премериш и яката да го хванеш, яката да му хванеш за гушката, да не мърда. Пък ако дъщерята сама не може, зато и сме ние, майките. Огън да ни гори, ако не помагаме. Умна майка, неомъжена щерка няма. Тъй знам аз. Мъжът ми бе фасонлия. Сух само, жила, рунтъв, соратът му като наовен. Ала той за мъж не е косур. Аз пък бях едричка, пълничка и още по-много веселичка. Кога минахме двамата по улицата, хората ни заглеждаха и заблазяваха. 3 деца родихме, 3 щерки. Кога бяха малки, хубавички като всички дечица. Ама като почнаха да се източват и взеха да не ми хващат окото. Пухкавки като мене, ала сухи като баща си, че и носа му взели на разбойника. Майка съм, мили са ми, хубави са ми, ама как да кажеш на бялото черно? Каква полза? Грознички са. Сърцето ми се къса, като гледам другите момета, дорде се върнат от кладенеца, упоскат им китките и преполовят съдините от напиване, а моите завалийките по 5 пъти за вода ходят, а китките им сякаш току-що набрани и водата до ръба на менците. Дружките им, коя сватосаха, коя откраднаха, коя пристана, а моите все носят вода. Лоша работа. А и те взеха да стават лоши. Нищо, че аз си знам. Ако не друго, сърчица си имат златни. Ще ви кажа защо става тъй. Преминала мома е като пале с отрязана опашка. Тогава никой не го погалва и то навиква само да лае и хапе. И да се излъже някой с
добро така ръка да протегне към него. То като няма опашка да я завърти и покаже, че му е драго, не знае какво да прави. И като не знае, вземе да ухапе. Тъй е навикнало горкото. Няма по-голяма мъка за една майка да гледа как децата изсъхнат, непотърсени от никого и да не дочака внучета да я забавляват на стари години. Мък. Нашата нататък отиваше, но аз не се давам. Дръж се, Петро, думам си, той блато, дето си го отчувала в къщата си, ти ще трябва да го заквасиш на мляко. Няма кой друг. Дръж се, Петро. Да бяхме богати, лесно. Че мъж се лесно купува. А то не ни стига грозотията и лошотията, ами за капак и беднотията. За късметлиите хора се казва, че се раждат с риза. Другите, като всички, а наш Стоенчо Павлов ще се е родил съвсем без кожа. Баща му го убиха разни разбойници преди да се роди, майка му се помина, дорде беше дете. Ратайче по чужди хора ходеше, маеше се заради единия хляб. Ама пак личен момък порасна. За мъжа не е най-важното да е хубавец. Но има ли хубостта, не пречи. Не попречи и на Стояна. Взе си хубаво и добро булче. Но като си се родил без късмет, отиде си булчето. Кога роди първото си дете, си отиде. И кога остана сам с пеленаче на ръце, да се чуди и май какво да прави. Нарочих си го за зет. От вдовец става добър мъж, че който е свикнал на жена и къща, загубили ги, оплита се като пате в кълчища. И теглото му ниде го няма. Затой добие ли ги пак, пази ги като очите си. Продумвам на най-голямата дъщеря, а тя като кипва проклетницата. Неща малев вдовец. Прегоряло дърво и стинала пепел. Патка с патка. Толкова ти разбира пипката. Гърмът пада на по-големите дървета, а и ударено голямото дърво не е трънка. Мине време, оправи се. Всичкото е кога е ударен. Кой ще му пролее сълза, обич, та да му живнат корените? И каква ти прегоряла пепел? Не го ли виждаш, че още не се бръсне? Стоенчо беше на 18 години. Пак тя се тръшка и извива, сякаш искам жива да я ровя. Като не стана от една страна, взех да я кроя от друга. Знаех на коя нива оре нашия човек и уж по друго минавам, пак спирам и го попитвам. Как е детенцето, Стоенчо? Кой го гледа, като си няма майчица? Пък и тебе има ли кой да те попрегледа? То пламанджица да ти сложи. Остави се болюмаринице. Тегло. Имало да се тегли. Детето, комшийките го понаглеждат. Пак аз 5 за 4, както мога. Стари хора патили са го казали, Стоенчо. Мъж и жена халусия. Сам мъж оставия. Ти някоя вдовица, мома, не си ли харесал? За другарка да ти дойде, тъй викам аз. Не съм. Че никоя не е заритала за сиромах, че и вдовец с дете пеленаче. Не, тъй, сине, ти се поогледай. Наша Сима, ти видяла щурчето онзи ден и ми вика. Кротко и хубаво като кукле, мамо, пък и Стоян какъвто е левент,
коя ли ще е късметлийка да го вземе? Разбра той на къде е бия и нали огън му гореше на главата, направо пита: че да пратя сватовници? Ваша си работа, сине, аз не събъркам. Не събъркам. Но като ме питаш, друго ще ти ръка. Много ми е срамежлива Сима. И от срам може да направи или да каже нещо, дето не е на сърцето. Тя утре подир пладне се канеше да ходи на Кьосова мера за лапът. Виж там, поговорете си, разберете се и хич не я слушай какво говори, ами я кради и да сте живи и здрави, Стоенчо. Върнах се вкъщи, натирих Сима за лапът на Кьосова мера и седнах да чакам какво ще стане. Сърцето ми се свива, ще се пукне. Детето и дете! Каквото правиш, за негово добро го правиш. Ами ако не излезе тъй? Ако не излезе тъй, както си мислила, къде тогас очи да гледаш нея и хората в очите? Истина. По оно и време се крадяха моми, но не можеше старец да открадне мома първескиня, пък и вдовец. Ама кой ти гледа, като няма накъде и яйце ти се пече на задник? Мръкна и като си не дойде Сима, разбрах, че работата е опечена. Като затвориха кръчмите, прибра се моя тъмен като облак кизина отгоре ми, мъжо ми. Ти си я забъркала тая! Какво съм забъркала? Не се прави на отрепана, знаела си, че Стоян ще краде Сима. Твоя работа е! Заизвинявах се аз като наумряло и взех да се кълна. Гръм да ме удари, ако съм си помисляла в соратя на комшийката да замязвам, ако и през ум ми е минавало Симе на мама, невестата ненагледната, на мама златната невеста. Кой те мама, душманин млада младина за черни, Господ да го отрепа у гроба да го вкара дано. И почнах да си скобя косите. Събрах хурталъка, сутринта пихме блага ракийка, след някой друг ден претупахме на 2 на 3 сватбата и от сърцето ми голям камък падна. Стоян излезе мъж на място, а и моята, като и се отпусна сърцето, се види, че цена няма. Хубав живот живяха, а и децата им хубави като писани яйца и добри като гълъби. Само понякога зетят ми дума присмехулно: бабо, ти ми каза, че Сима ме харесала, пък и кога я крадох, фъкска се като пощракляла и ма изподра на кукер заприличах. Аз му викам: трай, Стоенчо, че знаеш ли колко е лошо да си сам? Ако не бях аз и досега имаше да си кукуваш. Изподрала те била. Нали ти казвах, че е срамежлива? А ти какъвто ходеше, мръсен и парцалив, и преди си приличаше на кукерин. Та така. А Сима захапала края на забратката, да не прихне, като ма слуша какви ги бръщолева. И само очите й се смеят. Заоглеждах мъж като за втората си и белязах Чобан Боньо. Викаха му Гащи от дупки, защото беше сетен сиромах. Иначе е прав, здрав мъж, но на сиромаха никой му не вижда хубостта. А беднотията му вади хорските очи, ма така ги вади. Аз не съм от тях. Знам, че бедният мъж е добър мъж, защото като няма пари за друго, цялата радост вкъщи я търси. Добре го бях намислила. Ала средната се така на имане и големство и палеше и не смея да й продумам за Боня. С нея една година ходихме на панаир в Айтос. По едно време виждам една циганка да гледа на ръка и да лъже женорята.
Штукна ми умно, така умно нещо в главата и отидох при нея. Тя каза, че другата неделя ще идва в село на събора. Чу ми думата какво да познае на моята щерка и обещах турба, папурено брашно и чатал от суджука. Ама чатал. На връщане от Айтос подкокоросах Милка. Миле, вика ми, ти знаеш ли, хората разправят, че Боньо имал скътано менче с жълтици? Ха! Че като има, вика ми Милка, защо не си купи гащи, да не му се смеят хората? Може да го ги пази за сватба и имот, пък може и да лъжат. Оде да знам. Лъжат разни копанари и други. Лъжат, ама на другия ден я гледам, стегнала се като за хоро и отива да бели прането чак горе на Балкана, дето Боньо си пасеше стоката. Водата там била бистра като сълза. Айде, не на мене тия. Като е бистра да е. Не обичам да се меся в работата на младите. Изобщо не обичам. На събора циганката иде право от дом. Взе Милкината ръка и занарежда. Гюзел мома и голям късмет. Ще я вземе мъжка, дето всички ще му се смеят, че е сиромах, а у него жълтици като куче бълхи. Ще заживее като царица и тези, дето я гледат сега извисоко, от злъчка и от яд, ще изпукат, като виждат как я кичи с най-хубавото и все в очите ще я гледат. Деца ще им се народят като ангели и те ще порастат от тежко бащино имане, боре ще направят. По Димитров ден сватълкът стана. Поплаках, понареждах, поскубах се, ала смяра, че косата ми трябва все още. Пак случих. Като се разбра, че Боньо жълтици няма, хванаха се на работа. А кога дойде, те кезесето и москвите си купиха. Забравиха хората за Боньовите гащи от дупки и взеха да му викат жълтицата. А моята ме подкача. Хитра си, маля, като лисичка. На мен си се метнала. Най-малката беше и най-учена. Завърши прогимназия. Мъж с флонга искаше да вземе и в града да живее. Те не я пускат в селото. Тя пита за поповата къща. Младо, умът му фърк. Знам аз, че ще си седне и тя на задницата. Ама вече няма да е млада и за нищо няма да става. В село имаше един доброджанец. Недоучил даскал. Хубавец. Само дето пие и за умрелите и работа не подхваща, попиваше си. Ако той не е третият зет, думам си, кадъна да стана. Взех да мисля как да наглася работата. Знам аз, че пиян мъж си гледа пиенето и чужди плетове не прескача. Зато и не е лош мъж, пък нека си пие. Само трябва да падне на свясна жена в ръцете. Реших да го пуснем уж под наем. Та от пиян човек какви пари? Ами да ми е под ръки. Той кога не е пил, тъй сладко и умно приказва, че в устата го гледаме и на моята взе да й се мъти главата. Само, че работата пак нещо не подхваща. Не бе свикнал на селски труд, а не си беше довършил учението и не можеше да стане даскал. Петърчо, думам му, един ден, защо не си намериш някое добро момиче, да ти помогне да си доизучиш и да заживеете като хората? Златна ти уста, Булю Маринице, ама къде да го намеря? Ваша си работа, аз не се меся. Ама като гледам, с наша ви да се харесвате. Ако се вземете, ще продам нивата на Крушов баир да си доучиш.
даде дума момчето и работата, кажи речи, опечена. Тогава моят се заинати като магарена мост. Жал му било за нивата. Хванаха мене бесните, че като му викнах: слушай, бедърт Караконджо, като ти е такъв соратът, че и на щерките си го лепнал, без нива ще стоиш, да ти дойде умът о главата и да си правиш сметката друг път да си прави сметката. С какъв нос да се раждаш? С лошо, с добро, склони той и пак на моята стана. Оженихме ги и детето врекна. Първото дете. Петър се върна от града, сложи фльонгата, оженили си добре децата. Най-важното е направил. От мен един акъл. Мъжът здрав и прав ли е, значи става за женене. Всичкото е да не подбираш много, а да знаеш как да го хванеш. Речено е: от стар бик добър вол не става и май е тъй. Затова овреме. Той, дето го живеем, Господ го е направил като гювеча. Има и мръвки, има и прегоряло. Избираш ли само хубавото, гладна ще останеш. Най-малката в града не отиде. Ама роди 3 деца. Хубави като икони и умни като баба си. Да е жива и здрава майка им, че и тях да ожени. Знае тя как стават тия работи и няма да ги остави сиротни като палета. Като палета без опашка.